няма такова нещо. Случва ли се непрекъснато, защото няма начин да си съгласен и да одобряваш всичко, което ти казва. Имат ли шансове директните натури да усвоят това висше умение? Да не се съгласиш, без обаче да обидиш отсрещния. За това ще говорим днес с професор Велич Короленчев, ръководител на катедрата по риторика в Софийския университет. По-нататък в предаването ще тръгнем по следите на думата «Истокан», за да видим колко неочаквани нейни разпределени се чуват явни. Care trebuie arătată. Deci bot evoluat la mare. S-a dus, gata. Asta a fost propaganda. Deci troposcater cu bote. A, apare. Deci propagarea aceasta am avut-o în 2010, dar n-am apucat să o filmez. Am avut niște probleme. Păcat că este deschis semințătorul de pe 90 cu că vă mai arătam eu un film. Uite-l. Botevul. Da? Botevul la mare. Vine în valuri. Propus cadere. Da.